شوين لي شي لي غين لي your corner judge time round 1 fight Реплика. Напиквай, няма думи. Реплика. Няма напиквай на двойка. Браво! Умно! Задня. Задня. Добре, учен тук право, умно. Дай е трябва ключа. Ключа. Иде браво. Дете няма ключе, нашата напред. Умно. Stop time. Okay. Fight. Да, кинча, няма да те страх. Да. С 10, къде към тебе? 10. Като отпусиса, да, браво. Да, браво, отклони, не назад. Да, отклони. Умно. Браво, Отклони. Да, айде сега. Да. Умно, една минута. Айде, моето момче. Дай. Дай, събаре го. Първи. Браво, Стоп. Първи. Айде сега една минута. Дай му жега сега. Дай, напред, само напред. Отклони, дай. Дай му жега. Дай, напред, с удар. Отклони, усилявата ръка долу. Да, голямото. Давай. Айде, напред. Дай, с клич. Да, добре, айде, дай. Дай му се. Събарай, браво е. Дай. Браво е. Стоп. Първи, Бели, първи. 10 секунди. Дай. Първи, да. Дай пак. Тако е. Дай. Само да им долу да клекнат. Round 2, fight! Ако искаш още. Брата долу, аре. Добре, задния логик. Да. Влиза, наш проблем. Time. Fight! Задния. Финтирай с лявата ръка.
интерес лятате, че да. Да, браво. Оу, добре, да, умно, умно. Ръката долу, Гол. Оу, добре. Първи. Удари трупа, удари долу. Да! Ръката долу. Браво. Коляната, дай, оу, дай. Стоп. Good. Fight. Дай, раздвижи. Браво. Айде сега десния. Откуси се, да. Браво, бе. Леко. Браво. Там коляна. Оу. Браво. Десен. Да бъде към те. Да. О, добре, клинча. Дайте, айде коляно. Коляно, дай пак. Стоп. Браво, Fight. Първи. Арамика, умно. Браво, е! Няма логика, дай. О, добре, да, логика, задния. Сирай. Такъв интерес, колко няма търка, точно. Браво, е, Вине, браво. Отклони. Браво, е. Първи пак. Fight. О, браво, е. Дай му 30 секунди, мътниче. Дай му. О! Браво, е. Аре. Дай, коляно, браво, дай коляно. Дай му. Браво, е. Отклони. Time. Браво. Okay. Round 3. Fight. Раздвижи му, моето момче. Да. Айде задния пак. Ляво, пуши, да. На пръст, към кой. На пръст, да. О, да. Добре, браво. Пак ще го защитиш. С 10 път. С 10. Като тръгне към тебе 10. Да, браво, е. Пак с 10. Като идва към тебе. Остави го идва към тебе. Точно така. Да, добре. С 10. Да, наказвай го, да. Наказвай го, не бъди към него. Остави го той да бъде към тебе. Точно така, сега с 10. Като идва към тебе 10. Тръпът по път. И ляво пуши блата. Умно, айде 10 път. Браво. Дай! Има вашето. Браво, брата долу. Да, отклони, пусни ръката долу лявата. Пусни лявата ръка долу и играе в отклони. Да, отклони, да, браво. Браво, момче, отклон. Хайде, сайспи. Да, браво. Да. Дай го пига задния. Забре. Дай, браво, бе! Пак! Дай го, удари, коляно! Тръскай го! О, той се плаща за мъжината! Коляно! Стоп!
Break. Fight. Fight. Дай му момче, танцуй. О, да, движи, да, движи малко сега. На пръсти, отпусни се. Да, отпусни се. Нищо. Тише. Движи. Да, движи, моето момче. Движи. Да, и задния. Браво, и пак. Браво, Не ръчете горе. Движи, пусни лявата ръка долу. Изпълни. Айде, да, браво, Зален. Стигай. И си пивай. Стоп. Добре. Fight. Дай му, момче, взимаш му рунда, момче, Браво. Дай, стига, то няма да пече. Няма, дай, Атка, дай, локик. Дай, момче, дай, на стига, той става задавич. Дай, коляно. Дай сега на коляно, дай. Дай. Стоп, тайм. Браво, момче. Взимаш му рунда, момче, браво. Дай, спира. Дай му, веднага. Fight. Коляно, дай, напред. Дай. Удай, не го остави. Дай, не го остави. Браво, дай, той не може вече. Дай, сваляй го долу. Браво, момче. Още го напред. Лашка го напред. Коляно. Стоп. Първи, 2 секунди, първи! Добре! Браво, сега ръцете горе. Браво, момче. In this fight, winner Isabel Ricci for the corner. Winner. Shemaine Ali. Melissa Bonguera, in place, and you will see for Portugal over the dozen. Only two people.